може би след около час някъде ще се срещнем с семейството в плажната ивица. Аз тръгнах да вървя пеша, понеже през последните седмици се опитвам да правя поне 10-15 хиляди крачки на ден. Имам да дам някои килограми. И утре брат ми има рожден ден. Понеже е неделя, иска да го празнуват днеска, ще седнем някъде. И аз искам да снимам, доста време се каня и се, нали, не мога да намеря повод и сега е повод да снимам някои неща, да кача. Вече сме почти в средата на лятото. Очудващо е колко е празно центъра. Не знам защо така. За първи път виждам по време на този период от годината центъра толкова празен. Дали е 3 часа заради това всички са на плажа или заради това, че наистина няма хора, просто не мога да разбера. Може би не е добра идея да вървя точно под слънцето. В интерес на истината аз дойдох пеша по-бързо, отколкото те с кола, но те са с деца и може и за това да са се позабавили. И докато ги чакам, трябва да седна някъде, или ще седна в някоя пейка, или ще седна някъде да пия нещо студено, докато ги чакам. Ето го и Захир. Много спомени имаме тук. Ето го и моето любимо местенце тук. Харесва водата. Часът може би в момента е около 8 и нещо. Реших да вечерям на пясъка в морето. Времето е страхотно и плажа се освобождава вечер. Взимах си покебол с манго и сьомга и домашна лимонада. Сега ще вечеряме там. Ето тук жаря торбата. Едно от предимствата да живееш на морето, може да вечеряш на него. Ей, заради това едвам си изядох храната. Преместих се на друго място и пак дойде. Много съм якал. Ежедневието ни е толкова забързано, всички непрекъснато бързаме, а понякога имам чувството, че дори не знаем защо. Може би е време да забавим темпото, да оставим телефона, да излезем за малко от онлайн света и просто да бъдем тук в настоящия момент.
Защото именно тогава започваме да разбираме по-добре себе си, започваме да забелязваме онези красиви моменти, които са скрити в най-обикновените дни. И тогава осъзнаваме, че точно тези малки, привидно незначителни моменти са нещата, които всъщност ни правят истински щастливи. Здравейте от още една вечерна разходка. Трябваше да приключа с крачките си. Целта е 10 000 крачки на ден. Понякога ги правя 15, зависи от калориите, които изразходвам през деня, или зависи от това, което искам да постигна, нали? Много относително. Също така днеска си мисля, нали, ние тук в социалните мрежи се опитваме да покажем само най-доброто, най-бляскавото, най-хубавото. Нали, защо допълнително да натоварваме хората или пък защо допълнително да напрягаме някой. Но всъщност се замислих, че е малко, как да кажа, малко по-фалшиво е. Трябва да си 100% себе си. Също така и да показваш всичко без филтри. И другото нещо, което забелязвам е, че започнах да се отпускам пред камера и да говоря по-добре. Всичко е мускул. И това, което правя с този YouTube канал, също е мускул. И знам, че и вярвам, че още повече ще се развива и ще се подобри с времето. Затова, може би, по-нататък, като се задълбочат малко нашите взаимоотношения, може би ще разкажа повече за себе си, ще разкажа повече за моята история. Днеска започнах да чета една книга. Книгата е свързана с творчество. По-нататък ще ви споделя, ако искате, коя е точно книгата. И там ми направи впечатление един израз на автора, който казва, нали, красивите неща се крият в не точно перфектните неща, не в перфекционизмът. В моментът, в който почваш да действаш за нещо, не се опитвай да е перфектно, просто го направи. Някои хора, които са страшно талантливи и имат дарбата да творят, да създават или пък те от страх да не бъдат коментирани или пък да не правят някаква грешка, се дърпат настрани и този потенциал се заробва някъде. Това не е съпричастно за един творец или пък няма значение. Не само творец, всеки човек има дарбата да твори. Това е нашата дарба от Бог. И аз какво искам да кажа? Искам да кажа, че доста дълго време отменях това да започвам YouTube точно заради тази мисъл. Мислих си, че няма какво да споделям, мислих си, че не мога да говоря пред камера, но всъщност не е така. Другото нещо, което искам да кажа е, че допреди 5-10 години, може би, ние всички в социалните мрежи се стремяхме да изглеждаме малко по-перфектни, не малко по-перфектни, по-съвършени, но за радост времената се променят и на хората вече им омръзна от този фалш. Някой друг да ги накара да се почувстват по-малък или някой да им показва само покупките си, как може да пазарува, как може да купува или как може да пътува и т.н. Забелязвам, че хората търсят нещо от себе си. Хората търсят приятелство и истински взаимоотношения и истински хора. Всъщност точно това е целта на този канал. Като отвориш, да имаш чувството, че познаваш този човек от години. Да усещаш истинско приятелство. Дано да мога да го постигна. Така,
Има дни, които все едно 5 дена са събрани в едно и точно в такъв ден ние ще тренираме гръб. Тренировката се състои от 6 упражнения, плюс едно упражнение за трапец, което искам да ви покажа, но не съм сигурен дали ще успея, понеже залата е малко препълнена. Така, аз започвам от горна част с тази машина. Има хубави уреди в 100 тона. Първото упражнение е горна част. Започваме с горна част на гърба. Винаги първите две упражнения са, първите две серии са загряващи. Ако искате да посетите тази зала и не искате да има много хора около вас, препоръчвам ви от 2 до 5 часа да идвате в залата, ако имате свободно време по тези часове. И така, иначе има хубави уреди за гръб и като цяло. Ще се опитам да държа повторенията малко по-високо, понеже си изчерпахме енергията днеска и тренировката ще бъде за напомпване. Второто упражнение за гръб е кебъл, пак отново 34 серии с максимум повторения. Следващото упражнение ще наблягаме на долната част на гърба с това упражнение. Тук отново наблягам на горната част. Също много добра машина. За съжаление, останалата част от тренировката не мога да ви я покажа, понеже доста се запълни залата с хора и не можах да снимам. Продължих с средна и долна част поведнъж още и приключих с трапец. Имам да свалям още 5 кг. И така. Ето тук е моята баба, която ни прави сърми на цялото семейство. Ето всъщност тук виждате истинската причина защо аз качих 10 кг. Главната виновничка е баба. И всеки път, когато съм на диета, го прави това нещо и диетата ми се разваля. Ето е и тази книга, която вчера споделих, докато правих крачките си. Тя е на Рик Рубин, Творчеството, начинът да си. До сега много ми харесва книгата. На 80-та страница съм. И тук има само един цитат да ви прочита. Изкуството създава дълбоко връзка между твореца и публиката. Тази връзка лекува и двете страни. И през няколко страници има и такива цитати, които са много вдъхновяващи. По-скоро тази книга е за творци, за хора, които се занимават с изкуство, хора, които творят. Може всеки да го прочете, не е задължително да сте творец или артист или някакъв художник. Аз много харесвам, когато плажът е празен и няма почти никой. И затова реших да се опъна тук малко и да си прочета книгата.